са инвестиции в аквакултура, за акваекологични мерки, риболов, вътрешни проблеми, преработка на продукти от аквакултура, както и една сравнително нова мярка, която със стартирането на програмата ни я нямаше. Това е мярка 2.7, финансов инженеринг, за който стана въпрос малко по-рано и ще стане въпрос по-нататък. При нея процентното договаряне, поне на средствата, е към момента почти 100%. Както можете да видите от тук, има мярка 2.1, която е производствени инвестиции в аквакултурата. В момента имаме дори договаряне над 100%, което е връзка с отчетеното след договарянето на доста от проектите първоначално не се изпълнява. И това доведе до нашето решение да предприемаме, на база на което беше взето решение на Министерския съвет, да се наддоговаря по тази мярка, като в течение на изпълнението на всеки един проект, поне нашите анализи сочат, че не всички разходи в крайна сметка стигат до реално изплащане от колеги от разплащателната агенция и съответно не всички разходи биват сертифицирани. Както и беше споменато, заради в началото поне имаше голяма част от проектите, не се изпълняваха точно поради липса на съфинансиране. И в тази връзка бяха предприети няколко, освен създаването на мярка 2.7, в последствие беше установено, че самата мярка не е достатъчно ефективна, което доведе до промени, които малко по-нататък ще ги спомена. Следващата приоритет на ОС 3, това е приоритет на ДОС, мерки от общ интерес. Общо взето, тук тези мерки вече имаме много да кандидатстват за бенефициенти да бъдат общини. В горните мерки, в горните оси са само предназначени за частни бенефициенти, тук вече могат да кандидатстват публично-правни организации. Като мярка 3.1 е свързана с обучения, мярка 3.2, както беше спомената, тя е за опазване на водната флора и фауна. Тази мярка насочена към реконструкция на рибарските пристанища и изграждане на рибарски стоянки. Както беше споменато малко по-рано, няма изградени нови рибарски пристанища, тъй като това не е допустимо. Допустимо е единствено реконструкция на съществуващи рибарски пристанища и изграждане на нови лодко стоянки. Това е само по Черноморското крайбрежие. Мярка 3.4 е промоционални кампании, мярка 3.5 инвестиции в иновации. Общо след пилотни проекти се казва на тя, тук са включват всичките иновации. И мярка 3.6 е пренасочване на риболовните кораби,
беше дигнат и процента на авансовото плащане. Така че по всички мерки, общо взето от оперативна програма за развитие на сектор и барство, авансовите плащания, както за частни, така и за публични бенефициенти, са 50%. Тук вече от течение на времето установихме, че има мерки, по които няма абсолютно никакъв интерес. Реално и тази липса на интерес по-скоро би довела до евентуална загуба на средства, което ни принуди да направим анализ и да установим, че тези средства, тези мерки е възможно да бъдат прехвърлени към други, тези с по-висок интерес, от които има реален шанс да се възползва сектора. Като основно имаме желание, правим на всякакви цели, тези средства да бъдат прехвърлени основно към мярка 2.1, производствени инвестиции в аквакултурата, и мярка 2.6, преработка на продуктивната аквакултура. Общо взето, освен промените, които извършихме в наредбите с вдигане на процента на авансовите плащания, вдигане на максималните допустими стойности, направихме някои други действия, с които подобрихме първо кандидатстването на общините, които могат да се възползват от тези средства, като един основен проблем те изтъкнаха, че е липсата на средства за възстановяване на данък добавена стойност. С постановление на Министерски съвет от началото на годината стана възможно да бъдат възстановявани тези разходи. Аналогичен е реда на тези по програмата за развитие на селските райони, ако доста от вас се запознат. Също така, предприехме действия и беше обнародвано постановление 29 от началото на февруари, с което се позволява общините да ползват безлихвени заеми за изплащане на окончателни разходи. Това до голяма степен активизира наистина общините и се надяваме, освен, както беше споменато, рибарското пристанище в Сарафово, което е доста голям значителен проект, да имаме поне още едно рибарско пристанище, което да бъде реконструирано, което се надявам наистина да спомогне поне някъде да имаме едно хубаво рибарско пристанище. Относно частните бенефициенти, това е най-така, което успяхме да направим, е общо взето засилване на гаранционната дейност. Беше увеличен размера на гарантираната сума. Гаранциите по мярка 2.7 се издават от Националния гаранционен фонд, който е част от Българската банка за развитие, което, както беше обяснено, работи с частни банки. Реално самите кредити се издават от частните банки, а Националния гаранционен фонд гарантира за тези кредити със средства от оперативна програма за развитие на сектор и барство. За малки предприятия беше вдигната гарантираната сума от 500 000 на 1,5 милиона, за средни предприятия от 1 милион на 3 милиона лева. Също така в момента тече процес по включване на нови банки партньори, като няма никакво ограничение. Всяка регистрирана в България банка може да се включи, да заяви интерес и реално да предложи по-добри условия, тъй като идеята на гаранционния фонд, освен да бъдат гарантирани тези вземания със средства от програмата за оперативна програма за развитие на сектор и барство, да бъдат намалени и лихвите. Лихвеният процент да бъде по-нисък, за да могат наистина, за да можете вие да се възползвате от тях. Беше вдигнат гаранционния процент до началото на тази година, до края на миналата година беше 50% от кредита. В момента вече националния гаранционен фонд гарантира около 80%.
общо взето с това ще приключа старата, настоящия програмен период скоро. И малко ще ви въведа в новата програма, програма за морско дело и рибарство. Програмата за морско дело и рибарство ще бъде разработвана от Изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури. За момента тя ще остана управляващ орган на тази програма. Първоначално беше сформирана една тематична работна група, както господин Михайлов казва. Към всяка оперативна програма има една тематична работна група. В тази тематична работна група са включени както хора от бранша, колеги от други, всички останали оперативни програми, от други ведомства и хора от неправителствените организации, екологични, социални организации, които заедно с тях да можем да седнем, да изведем приоритетите, които да бъдат финансирани в следващия програмен период, да изведем грешките от сегашния, за да не ги допускаме и в следващия период. На тази база беше разработен и един проект, който за наемане на външни специалисти, които да ни окажат методическо съдействие при разработването на цялата програма, която общо взето се състои в момента от 4 стратегически документа. Първият и може би най-важен, който е и едно от тематичните условия, които трябва да изпълним задължително, това е многогодишния национален стратегически план за аквакултурите в България за периода 2014-2020 година. Той ще даде основата на интервенциите, дейностите, които ще бъдат финансирани, както и ще помогне да разпределиме по някакъв начин по-адекватно средствата, по всяка мярка да получи толкова, колкото е необходимо за сектора. Нали, колкото ни, всъщност от самата програма сега, тавана на програмата, поне за момента се стараем да бъде около средствата, които сме получили за този програмен период, около 100 милиона евро. Следващия стратегически документ е самата програма за морско дело и рибарство, която ще очертава аналогично на настоящата оперативна програма за сектор рибарство, ще очертая мерките и всички интервенции,